Wow. Ah, what is it? Это там Мустафа после некого порта. Видите? Ето там има после Мустафа, но никъде не се събира и не се купува вече. Не мога да бъде отпадането. Що бите? Къде е кладенето? Там долу ме, изчакай, че има човек. Ладно, бе. И сега, колко не видим тук това? Ими, някакви магните не видим. Ладно, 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 ладно. Не, отдолу. О, я виж. Можете се.